Днес реших да направя един много лесен и бърз тутманик. Знам, че не е класическата рецепта с месене и втасване, но честно казано, вкъщи много често го правим точно по този начин. Става толкова мек, сочен и вкусен, че никой дори не се замисля дали е традиционен или не. Най-хубавото е, че се приготвя с няколко обикновени продукта, които почти винаги имаме у дома. Ако и на вас понякога не ви се чака тесто да втаса, тази рецепта е чудесен вариант. А сега ще ви покажа как го приготвях аз.